Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Започваме с актуалната информация за разпространението на коронавируса у нас. 44 са новите заразени с COVID-19 през последното денонощие, но са направени само 1249 теста, което означава, че процентът на заразените е 3,5. От всичките 18863 случая от началото на епидемията 718 са в болница, 13580 са излекувани. За последните 24 часа още 6-ма са станали жертва на болестта. COVID-19 настъпва все по-активно в училищата. До 20 септември около 500 ученици от 19 паралелки и 40 учители са поставени под карантина заради положителни проби за коронавирус на ученици и учители. Първокласник от Пловдив и родителите му са с коронавирус. А 4 класа от столичното 107 основно училище остават под карантина. 3 преподаватели с положителни проби и там днес е неучебен ден. Днес ще бъде тестван персоналът на училището. Притесненията на директора са, че ако нарасне броят на учителите с коронавирус, той няма да може да осигури обучение дори и онлайн, защото преподавателите ще излязат в болнични. Ако имам още положителни случаи, ще настъпи момента, в който аз няма да имам възможността да осигури учебен процес, тъй като много хора ще бъдат в болничен, което не предполага взимане на учебни часове дори в електронна среда. Ако това са хипотетично 10 човека, дай Боже, никога да не стигнем тази бройка, но нищо не е невъзможно и неочаквано. Би било затруднено провеждането на учебен процес и тогава не мога да кажа как бих продължил напред. Спокойно и без инциденти премина 74-та вечер на протести в София. Исканията остават същите, оставка на правителството и на главния прокурор. Към 20 часа протестиращите блокираха движението по булевард Цар Освободител. Традиционно по фасадата на Народното събрание бяха прожектирани видеоклипове с участието на представители на властта. След това хората се отправиха на шествие до Орлов мост, където протестът приключи. От света. Повече от 200 души са арестувани по време на вчерашните протести в Беларус. По данни на правозащитната организация Весна, от тях близо 170 са задържани в Минск, а останалите в други части на страната. За 6-та поредна неделя демонстрантите поискаха оставката на президента Александър Лукашенко. В столицата се събраха над 100 000 души. Днес темата Беларус ще бъде обсъдена от външните министри на Европейския съюз. В Брюксел е и вице-премьерът и външен министър Екатерина Захариева. Тя и колегите ще разговарят на неформална работна закуска с опозиционния активист Светлана Тихановска, която след изборите принудително пребивава в Литва. А в Лос-Анджелис се провежда церемонията по раздаването на телевизионните награди Еми. Заради пандемията тази година тя е изцяло в виртуален формат. Пазителите, който беше с най-много номинации, печели наградата за най-добър мини-сериал. Канадски хит беше определен за най-добър комедиен сериал. Накрая информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. До 16 часа днес в двете посоки на тунел Траянови врата. Карайте внимателно, защото ще се полага пътна маркировка. От 350 до 362 км на магистрала Хемус в посока Варна, движението на определени участъци ще е в едната лента заради ремонт на асфалтовата настилка. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте страницата на Посвета у нас и в Фейсбук. А сега и към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Хладно утро, но пък след обед по-топли температури. Доколко ще достигнат температурите след обед? Днеска до около 22-27 градуса, но постепенно все повече ще се повишават до края на седмицата. Отново ни очакват, въпреки астрономическата есен, която настъпва утре, много високи температури, над 30 градуса. Подробностите.